Или бил невестата. Ако искаш, кажуваш. Я да видим дали мога да игра тази мечка, бе. Надоле, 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 още по-надоле. Се е събрали всички мечкари, си довели своите силни мечи, да ми ги преборат. А я сбори мечката, мечкаро, ти ойду с лилянка, и с кънце маленько мече. Държи лянка! Предаваш ли си, бро? Стига там! Стига! Излековане!